Сдружаването на производителите им дава възможност да продават под една марка, да изповядват едни стандарти за качество, да получават по-добър достъп до кредити, финансиране или застраховки, да използват един инвестиционен ресурс. Целта е една – по-висока добавена стойност на продуктите и конкурентоспособност. Всяка организация си го определя, както и регламента на Европейския съюз го определя, под който не може да бъде нарушаван, да си продава продукцията, начин на производство. Може да избере начин на производство, конвенционално, биологично, или пък ако организацията всички са биологични производители, е добре и той да бъде такъв. Така че има свобода, тя не е като запор организацията, но имат права, задължения, които трябва да спазват спрямо националното законодателство, спрямо европейското законодателство, спрямо една бизнес етика трябва да се поддържа в една такава организация. Винаги има начини да се решат дадени проблеми, даже могат да се тушират още в самото начало и за да не се създадат по-късно на по-късен етап. Но всичко е въпрос на разбирателство между хората, които се обединяват. Организациите на производителите са доброволни обединения, като всеки член трябва да се съобразява с общоприетите норми, въз основа на вътрешен правилник, създаден от самите членове на организацията. Ако той произвежда 4 вида продукти, може само с единия си продукт да участва в една организация, с друг вид в друга организация, а другите два продукта да си ги продава съвсем свободно. Той е длъжен да подаде информация какво произвежда, но в рамките на информативно на организацията, доколкото тя трябва да проследи дали той спазва дружествения договор, устава или разпоредбите на самите обединения. Членовете запазват своята самостоятелност като стопанства, а организацията е натоварена с маркетингови функции. Клиентите могат да идват на едно място и имат избор от разнородни продукти. Второто нещо, което е добре за са разбрали самите земеделци, че е добре да се продава под една марка, под една опаковка. Едни стандарти за качество да се спазват. Това е много важно нещо. И самите клиенти вече идват с едно доверие, подхождат към организацията, след като се издават документи за произход, качество, фактури и е проследимо от полето до вилицата, както последните 10-15 години слушаме от полето до вилицата, от полето, но малко хора го прилагат тази проследимост на производство. Има машини за сортиране, за пакетиране, най-различни. И когато клиента пристигне, той може да си избере от кое качество да си купи. Когато организацията закупува машина за сортиране, тя е в полза на всички земеделци, които са член-кооператори. Така че казва се предварително кога ще бъде ползвана машината, кога започват добивите, уговарят се и могат да ползват машината без да се блъскат един след друг. Според тяхните нужди, за техниките, трактори, прикачени метара абсолютно по същия начин или стои в конкретно стопанство, или си го ползват помежду си. Също земеделците са получили почти навсякъде, където е необходимо, системи за защита против градушка, мрежи, които са сложени, така че стопанствата, т.е. за да се произвежда качество, набляга се на обезпечаване на земеделското стопанство и на по-късен етап самата организация, като изграждане на базов модел за работа. Съвместното закупуване на техника и оборудване може да помогне на членовете да добавят стойност към своята продукция и да получат нови възможности за реализация. На българина знаем, че обича да консумира пресни плодове и зеленчуци и ако те са произведени много добре, значи реализация няма проблем с нея. Членовете се договарят за обработката и прибирането на продукцията заедно, като понякога се действа по силата на конкурентни договори с купувачи, насочени към специализиран пазар. Основен проблем обаче е контролът на държавата. Контрола за едни е много по-суров, отколкото контрола за нерегистрираните. След като не е регистриран, той продава храна и произвежда. Така и се получава нелоялна конкуренция. Например, в Испания. За собствени нужди имаш право да произвеждаш 12 бокс палета, примерно 12 тона за цялата година, всичко пресни плодове и зеленчуци за семейство.
Оттам насетне, след като продаваш ти на клиенти и извършваш търговска дейност, ти влизаш в регистъра. Когато влезеш в регистъра, то ти трябва да спазваш определени изисквания за производство, безопасност на качествата и храните. Ето тук е момента държавата да се намеси, не да се обединят. След като минат такива контроли, сами хората могат поетапно да се обединяват, тъй като могат да купуват торови и препарати заедно, могат да купуват техника заедно. Много важен е момента с реализацията на продукцията. Виждаме всяка година стихийното производство. Фърля се на поразия, ще фърляме домати, ще фърляме дин, ще изфърляме мляко. В организацията една от основните цели е плануването. Когато се планува производството, когато се договори по-големите количества с крайния клиент като вериги, веригите всеки ден знаят какво количество продават. Преработвателните предприятия също знаят какво произвеждат. Така организацията може да планува своето си производство, т.е. на членовете. Така, и в този ред на мисли няма в август всички да произвеждаме домати, които фърляме. Доматите могат да бъдат протегнати от ранни, средно-ранни, късни и така нататък, т.е. да имаме постоянно присъствие на нашия пазар на български стоки. И тогава ще бъдат избегнати тези масови протести, ниска цена, висока цена и така нататък. Продължаваме да произвеждаме стихийно в България, а с организацията това нещо може да бъде регулирано. Организацията, към която работи Константина Семерджиева, се готви за ново предизвикателство. Предстои да кандидатства по оперативна програма, чийто срок е от 1 юли до 1 септември.